здравето! На здраве! Чайте втори тур, да се приберем в София. Айде на здраве! Айде! Дзън, дзън! Дзън! Айде! Кристала, Кристала! Дзън с Кристала, да. Петя на здраве! Христова, за сватбата ли е това? За сватбата ли е Христова? Вие му мислете, аз вече... Айде! Дзън! Дзън! Ти са закъснени обаче. Кажи нещо, рожденика. Какво да кажем, братле, сега? Айде, седи! Едно, песничка ни искай. Песничка ни искай. Работи език английски, моля ви се. Веднага бързо. Кажи опълченцето на шипка. Абе, как го почне се излага видео пред хората? Като пия малко повече тогава почне. Английска вече. И диски акцент. Не мога, сериозно не мога сега. Трябва ми дойде музата. Е като носете. Маме, кажи си го твори, мам. Ама песничка кажи, маме. Или так или който. Маме, так. Мамо, това съм. Обичам всички, обичам ви. Това беше на 15-та.